Заповядай. Тя ще ви представи една от най-елегантните песни на всички времена. С парчето Shape на Sugar Babes, вдъхновено от класиката на Police, представям ви Стела. Има много неточности в интонацията. Тя започва сега, днес. Последният, който със сигурност продължава участието си в X-Factor е... Стела, това си ти! Рисуването заема една много огромна част от моя живот. То е най-важното за мен, след това ми е музиката. Спомняш се, че като малко много обичах да рисувам расалки. И почти през повечето време рисувах само това. Когато рисувам, се абстрахирам от всичко. Забравям за проблеми, отърсвам се от тях. И рисувам и се казвам, това си го прави, смисъл, това го прави ръката ми, толкова е вълшебно, толкова е магично и толкова необяснимо. Рисуването е като въздуха. Аз не мога да дишам без да поема въздух, нали така? Стела, просто там трябва някаква внезапност да просто вече да се случи, защото няма време никакво и ако не се появява някакъв прогрес, тя също ще отпадне. И вината не е само нея. Мария трябва да се стегне момичетата просто. Или себе си, не знам. Всички очакват Стела да хване китарата и да запее. А всъщност Стела има толкова много музика, толкова много талант, че и с китара, и без китара, ако тя е спокойна, ще бъде много убедителна. Интересна истината, аз винаги съм била уверена в себе си. Аз знам, че мога да пея, но просто в появяването ми тук в X-Factor нещо се случи. Мисля, че това ще е най-силното изпълнение на Стела, защото тя, според мен, започна вече да осъзнава, че от 4 седмици е в прайм тайм на национална медия, че има близо 9000 фена във Фейсбук, че е един много обичан и желан от българската публика артист. За мен живота винаги дава повече успехи на оптимиста. Така че аз ще се вдигна главата и ще погледна към звездите. Вашите силни аплодисменти за Стела!
Уважаеми съдии, очакваме вашите коментари. Стела беше на косъм вече преди седмица, за да започна да казвам някакви други неща, ако не се беше стегнала. И миналата седмица ти казах, че ти започваш от сега. Днеска изкачи още няколко стъпала нагоре. Беше страхотна. Благодаря. Много интересно решение за песен в такъв стил. Обаче е такава песен, че да й отива, Мария. Браво заради това, че си усетила по някакъв начин при всички положения вече Стела. Защото тяло много, на нея много и отива да пее Стинг, със сигурност ще отива много. И така преобразено в парчето е интересна някакси комбинация се е получила. Да. Стела, ти вече не ми се усмихваш, може би ми се сърдиш заради това, което казах миналия път. Но това обаче те е мотивирало по някакъв начин и аз го виждам, защото... Аз напълно споделям енергията, че Поля. Енергията ти се... друга е. Сега я виждам и я усещам по друг начин. Ти си се мотивирала по някакъв начин, но още има какво да се работи, но е по-добре от предишния път. Да, да. Надявам се, че нататък ще продължаваш и ще е по-добре. Все по-добре. Надявам се, благодаря. Аз бих те поздравил за начина, по който изпя песента. Много ми хареса. В принцип и предишните концерти ми харесва как пееш. Да, това беше... По принцип ми харесва версията повече на Стинг и Крейг Дейвид, но въпреки това много, много добра. Имам една забележка. Не знам, ако държиш на това шоу, в смисъл на този начин сцената да изглежда и за бъдеще, не знам, тази канцелария, дали на отделна баничарка трябва да се товари евентуално за участие, ще трябва да се помисли по този повод. Всичко беше супер. Благодаря много. Определено любимото ми твое представяне до тук, Стела. Много съм горда с теб и с твоето израстване и с отношението, което ни показа тази вечер. Каквото зависи от мен, ще бъде направено ти да стигнеш до финал. Надявам се ти да ми отговориш със същото. Супер си! Браво! Благодаря ти, Мария. Стела ще дойде тук до тебе, Боря. Ако искате Стела да продължи участието си в X Factor, гласувайте за нея с SMS на кратък номер 17410 за трите мобилни оператора. Покажете и своята подкрепа, покажете и че сте и фенове и я спасете от елиминации. Сега се срещам да ви кажа, че можете да прочетете едно много искрено интервю на Стела в новия брой на списание Ева. На корицата му е моделът Кристина Милева. Стела, пожелаваме ти успех!